на воли. Днеска ще си първи, утре ще си втори, а за логопед остават само щупени рекорди. В себе си виждам едно залостено дете, но заради него в края боса ще умре. Това е втората част, не стига новата власт. Не сме виновни, че земята не е готова за нас. Това е втората част, не стига новата власт. Това е втората част, не стига новата власт. Не сме виновни, че земята не е готова за нас. Това е втората част, не стига новата власт. Илия и мистер Фрис, само че на пиксели. Яд вече не може да натиснете хиксели. Ушите ви са свикнали, игрите ни са чипнати. Липсва ви това, че няма опция за кликнали. Но така е в аналоговата ера. Търсих много, но не мога да намеря по-добро от нея. Така че слушай този бит по-добре. Много сме добри и то дори без чит кодове. Пробит кода е от моя точен апъркът. Да се справиш срещу мен, значи че си супер тъп. Ще последваш отплътен заедно с бухтата и ръчките и копчетата са наши ръчен труд. За тези, които позабравили са старото. С този ритъм прави фаталите сатарито. Изпазвам така, докато старата штраквам. Що ми се похапа, ставам брат близнак на Пакман. Наблюдаваме опадъка на рапа през деталиха. Палят се децата, ние караме пожарната. Успяваме да сме по-ужасни от всякога. Рапа се дели на нас и остатъка. Жаждата ми е за нещо много добро и аркадата е вече на високо ниво. Не ме наричай новия поп. Отношението скил към слава ми е 100 към 1. Споко, брато, козолата е в мен. Поставя ми в този трак волния си ген. Ние сме спасението от скуката. Време е да пуснеш аркада в монотонния си ден. Видеоигрите ми повдигат либидото сигурно, защото MC-та умират от вирусно инфектирани скилове, спиращи дъха на тези, които виждат на пиксели как убиваме света. Слагам платката и правя хватката, а тя нагоре надолу и после крак ръка. Продължаваме с аркадата и разрушаваме сградата. Залата на славата е смачкана. Влизам бита скорострелен като влак стрела. Трудността определено е на макс сега. От апаратната зала ми изпращат съобщения за смущения в цялата галактика. Говориме за фоули и рапа ни е лоуфи. Просто тогава не бяха направили долби. В колби правеха си звуците и вече чуха се и се оказа, че са станали болни. Бокуците останаха си долни, а парите куци едва ми скараха тройки. Така че само play that track, правя take that rap. За това завършвам този ред с game set. Това е втората част, не стига новата власт. Не сме виновни, че земята не е готова за нас. Това е втората част, не стига новата власт. Това е втората част, не стига новата власт. Не сме виновни, че земята не е готова за нас. Това е втората част, не стига новата власт. Може би за изкуството е нужен известен егоцентризъм, издигане над факта. Но аз това наричам жестокост. Хайде! Кой ще се получи? Не може да си представиш как изглежда. Присмял се хърбел на щърбел. С лирическата си мощ аз навлизам в микрофона. Всяка втора сутрин съм една нова персона. Няма, мога, не мога. Искам бутилка в главата. Всички от квартала ти знаят, че сме силни в рапа.